за безмерната мъка на нашия народ в Македония, за неговите страдания, за борбите му, за неговите възторзи, за прескъпите му жертви, за чутовния му героизъм. Познах и приех в сърцето си неговата правда. Тази неутолима жажда се превърна в друга, още по-голема жажда. Да разкажа на другите люди за мъката на народа, за борбите му, за героизма му, за неговите копнежи, за неговата света правда. Което можах да разкажа, то е по страниците на романа, ала много повече остана в мене, в самото ми сърце, като жива рана в сърцето ми, все още отворена. Прилеп, София. Малко под 400 км. Във въображението си Димитър Талев изминавал това разстояние стотици пъти. Срещаме сина му Братислав и внука Климент в семейната къща в Бистрица. Къщата някак напомня Прилепската. Тук над София Талев пише късните си книги. Геологът Братислав помни неволите на фамилията, тормоза, но и възкресението, невероятният читателски успех на железния светилник. Температурата е около 10 градуса, когато влизаме вътре и Климент пали камината. Заговаряме за един от най-топлите български писатели. Труд, честност, откритост, усет за общонародно. Всички тия неща, които помагат една нация да бъде нация. Иначе ще се загубиме. Ако всичко това, което е вложено вътре, не ни вълнува с цялата си сила, почваме да се разпиляваме. Тия всички млади хора, които днес правят опита да намерят щастието си в Испания или в Гърция или друга там, железния светилник трябва да греем на тях, за да ги задържим тук, за да не се загубиме като народ. Димитър Талев е изстрадал железния светилник. Аз го виждам целия вътре. Защото ето, нека си спомним Лазар. Той трудолюбивия, честният, откритият, начетелият човек излиза и изправя се там пред преспанското множество и се обръща с един вид, който и днес би трябвало да звучи: народе! Въпросът ми е, ще засвети ли железния светилник с македонски пламък? Не, няма да стане това. Това съм абсолютно категоричен. Благодаря ти, че ме покани, защото ти си един от първите журналисти, които взе при сърце моята битка. Аз съм скромен човек и даже така миролюбив, но който ме познава, знае, че когато някой си позволи да излезе срещу правдата и срещу истината, тогава минавам в офанзива. На 1 септември през далечната 1898 година в Прилеп е роден един от най-големите български писатели – Димитър Талев. Поставил завинаги творбите си в българската класика. Името му е част от истинската историческа война, която днес се вихри между София и Скопие. Литературните критици край Вардар присвояват произведенията му, приписвайки ги на несъществуващата македонска школа. Димитър Талев издава великата си преспанска тетралогия между 1952 и 1966 година. И въпреки, че железният светилник е написан на чист български език, издателите от Скопие буквално пренаписват текстовете на така наречената македонска езикова норма. Близо 70 години оригиналите на преспанската тетралогия се съхраняват от внука на Димитър Талев, Климент. Той живее заедно с дъщеря си Ерика в къщата, построена от неговия дядо в полите на Витоша. Така наречените велики сили се опитват да ни внушат, че ние сме крайна граница. Не, ние сме стратегическа граница и те много добре знаят това и искат България да бъде разделена, за да могат да ни водят по-лесно за носът в името на техните интереси. Защото той казал едно нещо: комунистите ми отнеха времето да пиша. Даже си спомням един случай в господин Васил Дремджиев, когато излезе книгата на Завой 98 или 9 година, ни покани татко в всяка неделя. И татко каза:
комунистите са вирус. Натискаш ги, свиват се и в момента, в който се почувстват силни, отново идват и разбиват твоята имунна система. И трябва и да намерим духовното лекарство, за да бъдат унищожени с всичките им метастази. Тогава излезе навънка от студиото, аз го чаках, няма да забравя студените очи на господин Първанов. Той беше отвънка и след няколко дена се срещнахме с Надя Станева на Венелин, Емилиан Станев, съпругата. И тя каза, се нахвърли срещу баща ми, вика: Братиславе, не те ли е срам да говориш така срещу комунистите? Та ние какво погребение му направихме? А баща ми каза: а колко допринесохте това погребение да дойде по-рано, Лелю Надя? Хората там плачат. Лазар Младенов ми казва, че в един сайт за Благоевград казва, че ако не им се помогне, ще бъдат затрити един под един. И аз напълно ги разбирам, защото също съм участвал в репресии, когато бях 16 годишен. Какво имаш предвид? Ами, понеже баща ми съхраняваше архива тогава и дойдохме да живеем тук именно от това... Архива на Димитър Талев. Димитър Талев, да. И дойдохме от София тук да живеем именно заради високия зид отвънка и злото куче, защото апартаментът в София постоянно беше тарачен на държавна сигурност. Постоянно, щом излезем, даже изчезнаха много тефтери, които дядо ми е правил записки именно за книгата от хора в Македония, именно за книгата Балканската война, която той не успява, за съжаление, да напише. По някакъв начин. Дядо ми е благодарен на Адолф Хитлер за това, че дори за малко през 1941 година върна Македония на България. Той е канен през 1941 година лично от райхминистъра на програмата Йозеф Гьобелс, само с български интелектуалци. И там се обсъждат съдбата на Македония. Името Талев отваряло ли ви е врати до момента през живота? Ето, например, едно приятелство с господин Боян Арсат. Той ми отвори врати, защото видях едни родолюбиви момичета и момчета, които познават историята. Аз съм привърженик на България. България на всичко и, както ви казах, моята мисия и това, защо влизам в политиката, е да мога да допринеса Македония да се върне в пределите на България. Български национален съюз. Номер 9. Купуването и продаването на гласове е престъпление.